Миша. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Почвам да търся, приятели! Пуза Тошко! Пуза Еланчо! Видях ги! Чуха на махалата. Чуха за махалата. Последен беше Илан! Сега Иланчо ми лежи. Сега Иланчо ми лежи. Аз там пъщах и Тошко виждам бяга. Сега Иланчо ми лежи. И така направих се, аз да слизам в него. Вече не може така. Ама защо гледаш? Тошко. Че идвате да видите, не може после да се. Добре, дай ми живе. С затърени очи. Много горе. Тошко, по-бързо. Той ще кажа първо теб. За мен ще го прави сега. Да. Здрасти. Тирахме горе и заплюме аз мижа пак. Хора, аз мижа пак. Без сега отивам да мижа. Ай! Без на махалата и без горе. Без там, без на махалата, без там, сам и без отзад. Само е там горе и тук някъде. Да. Се мижа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Чух стъпки. Не знам къде са. Майче разбрах. Къде са? Разбрах къде са, отгоре. Видях. Уау! Пуза Еланчо, пуза Тошко! Сега Тошко бежи. Сега Тошко бежи. Аз мисля и свърши видеото, защото аз нямам много батерия. Може би да вече отключваме, защото взехме един ключ отзад. Може да отидем отзад вече. Започваме да мижа. Аз мисля, че приключвам вече. Добре. Чао! Що? Суски? Чао. И вече да го кача.